Здравейте хора, аз съм Чавдар и днес ще снимаме видео в YouTube как караме колелета. Това е Гого, той е живял 9 години в Англия. Да. Това е Ради, който е доста луд, има много яко колело. Кажи здрасти, Ради. Здрасти. Това е Стевчо, който има най-голямото колело. Здрасти. Това е Светло. Здрасти. И това е брат ми Мариан. Здрасти. И нека да отиваме да скачаме на нашето място. Дето аз съм най-водята. До след малко. Хора, отиваме натам. Слагам и отиваме натам. Ето те тръгнаха. Ще снимам как карам и как отиваме на нашето място. И Гого е зад мене. Давайте. Аре, момчета! Давай. Газ. Тръгваме. Аре, газ. Първия скок. Това не беше много голямо. Отиваме. Ей там, както виждате. Видело. Доста сме луди тук. Стигнахме, хора. Малко да загрееме, да повъртиме тук. Да повъртиме малко, аре. Тук сме на пазара, хора, викаме му пазара той. Хора, скачаме първите стълби, давайте. Скачаме стълбите, аре. Опа, нямаме засилка, опа. Добре, аре, скачаме на стълбичките. Скачваме се отново. Скачам! Сега ще скочим от тук. Малка почивка. Не, че сме се уморили, ама ето тук е мястото. Спираме за една секунда, хора. До след малко. Аре, почваме да скачаме. Давайте! Засилката е много важна. Идем от тук отгоре. Ей, тук се засилваме и там скачаме. Газ! Давай! Като първи скок за днеска, идеално. Сега ще направим по-лекичка засилка, но пак ще скочим доста. Газ! Ради, брат, ти не можеш да скачеш. Стълбичките. Оп! Ой, Стевчо! Малека катастрофа! Давайте! Добре ли си? Да. Давай, скачаме! Бегай! Опа, без да изкампипнах. Няма да ме пука. Без да псуваш, тапамар. Давай, бегай! Опа, Гого! Брат, бягай ти, бе! Гого! Стълбичките! Опа!
Някои не могат да скачат, но има много време, ще се научат. Да бе, ще се научат. Има време. Никой не се е родил научен. Скачаме големото. Големия скачаме. Видях. Това беше от нас. Дано да ви е харесал видеоклипът. Ей, там някой явно се удари. Ей го ради. Мариане, кажете чао! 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 Другия път. Следващия път ще се видим в следващото видео, хора. Лайквайте, изчупете всички бутони. Лайк бутоните, коментарите, сабскрайб бутона. Очакваме ви. Довиждане!